Добре. И? Да, също се прав съединява с това. Yeah, right. В принцип си че делей порасна. Ремейк. Може и ремейк, да, на тази игра, защото малко пускавахме тук с пика при анализа, забрахме, че играчите ни чуват при Champion Select пика и може сега да се прави ремейк на играта. Сега ще видим дали ще има ремейк. Има рискове на живото предаване. Рисковете на живото предаване. Там ли паднахме? Там ли отидохме? Много дип. Остават 35 секунди до играта. Между другото, нещо интересно, което забелязваме, Гопа е с Ignite на Ziggs срещу Zerad, където Zerad е супер лонг рейндж. Ziggs е супер лонг рейндж. Той Ignite според мен е малко грешен, честно казано. Хил щеше е много по-добре. Всеки момент влизаме в фолдинг скрин, играта ще започне така. Между другото забелявам, че Renekton с телепорт, значи няма да се опитва сноубол на топ-лейна. Нали, двамата топ-лейнери с телепорт. Да, и двамата. Не обърнах внимание. Но все пак е Renekton. Обикновено Renekton играят Ignite и се опитват да сноубол на third game. Виж са, нали, знаеш, че ако Ренето няма телепорт, ще може да изпускат обективи. Да. Много пъти го коментирах вече това днес.
Мисля, че се опитат да шътдаунат мид между другото доста, защото все пак Ziggs с Ignite. Не се вижда много често. Да, у мен ми е много интересно как ще протече мидлейна. Ще видим. Много е ситуационно. Много ми е интересно как джанглерите ще изиграят зад тази линия. Но според мен топа е доста useless. Да се генква. Защо не мърдат? Дай да ги наредим. Имаха пауза, имаха някакъв технически проблем пак. Може би са оправили настройки и някакви неща. Да. Тук виждаме пауза, ще трябва да изчакаме. Малко е армора на соната. Ренектон мисля, че на 9.20 на много мастерите обаче. Има 49 Magic Resist срещу Irelia, вместо CDR. Мисля, че Cooldown Reduction е доста по-юз, отколкото Magic Resist на Renekton, защото той е mana less герой като цяло. Мисля, че е доста по-правилен пик да използваш Cooldown Reduction руни на герои, които са mana less. Освен ако не си срещу Long Range полк на топ, като да знам, например, Зиран топ. Не, Люлю. Случват се някакви неща тук на живо. След малко започва работилничка за динамични листовки. Да говоря. Все още сме на пауза. Предполагам, скоро ще изчистиме проблемите, не съм сигурен. Виждаме, че Irelia ще почне Cloud Armor и 5 Health Potion. Всички отварят стандартно в момента. Въпросът беше дали ще е Doran Shield или Cloud срещу Ренек. Ето, играта е резюмната, виждаме един пинг. Пингва се веднага да се... Бандата на Ушояите може би ще се опитат да пазят, защото виждаме различни пингове по картата на всеки ход. Най-вероятно ще се опитат да пазят. Да. Защо не съм лайва? Не, мисля, че е така. Още го така. Аха! Не може. Добре, че не станахме инженерия. Трябваше да джъмпнем малко. Виждам, че просто са върнати ходовете и двата отбора ще пазят, няма да има инвейт най-вероятно. Jarvan ще започне с имбъв, Вай ще започне с имбъв. Интересно, Вай дали ще избере да генкне бот веднага, като си вземе Ириада. Аз мисля, че се съсредоточат над мидлейн, заради точно този Ignite, който е взел гопа. Предполагам. Не мисля, че иначе ще пикне Ignite. Да, между другото, има силен трейд. Сега не знам с този хил, колкото и да му намаля амаунт, като самото количество на хила... Мъсълто е силно. 30% мъсъл не са малко. Не, той е с тъна е хубав герой за мид. В момента тия редно си езерат. О, тук виждам лево едно файт също. Унипан да флашва. Дори не видях, че са минали оттам, за което се извинява за камерата. Унипан ще трябва да върне до база, той ще се изгуби адски много от това. Най-вероятно ще пуснат линията, бот линия на Ушояите. На Crossfire, извинява се. Ушояите... Не са взели да минат оттам. Не са се разбрали, може би, или просто много бързо е влезнал Кейтлин в този хръст. Което е доста йоло срещу Браун на първи лево. Рисковано е много. Със Лушен особено. Много бързо ще те стънат просто. И два таргета. Според мен топ лейна ще е фарм лейн. Виждаме, че
вече Крипа е на кула, Кейтлин тук ще идва на линията с 0 експириенс. Тук ще взе експириенс. Вече са втори левел ботлейна. Crossfire вече са много напред на този ботлейн, честно казвам. Тежко ще бъде, не знам. Трябва да остават да се пушат за... Кейтлин е още първи левел. Пингва се мида къде е лорднат. Интересно ми е къде ще паднат първите генкове. Тук виждаме малък харас. Гопа все още е на фул мана. Не фул. Интересно. Мисленото комбо. Целен стан обаче. Целен стан, просто джъмп. Давай виждаме, че в момента прави рейдс. Това го коментирах в предната игра, колко е трудно Жарван да генкнеш Зикс. Виждаме в момента, че пак ще се опита... Ще се сбият ли? Не я вижда. What the fuck, Jarvan дори не забеляза. Пое малко фри демидж, използвам вижда комбо. я по трудния начин. Интересно наистина, не знам изморени ли са играчите. Виждаме, че Jarvan се запътва към рейдс, Вай фарми големи. В момента Зерата между другото изгуби доста кръв така. Ренето рекова от топа. Какво ще си купи Доран? Просто е пушна топ лейн Ренето. Може би тук ще видим ганк от Вай на бот лейн. Виждаме, че в момента тук що беше сложен вард, ще бъде забелязан от варда. Да. Не, този няма да се получи този ганк, ако ще беше забелязан. О, на мидлейн тогава виждаме агресия. В разбора пада на мидлейн, браво. Сега ще върнем да видим какво точно се станало. Ще има ли флашкил? Да, не. Флаш за флаш. Флаш за флаш, да. Си. Малко обаче нямаше, като че ли една секунда по-рано, ако не бяха видяли Вай. Виждам, че Ирелия ще използва телепорта на топ лейн, за да се върне. Ренектон все още има телепорт и флаш, може да прави някакъв ганг. Виждаме агресия на бот лейн. Лека по лека ще се върне Кейтлина в играта, като че ли. Не мисля, че тук ще бъде даден никакъв кил, честно казвам. Много демидж взе Ошана. Прекалено много демидж взе, да. Много демидж отнесе. Междувременно на топа има някаква агресия. Трейдат двамата топ лейнари. Но като цяло за сега линията седи равна по фарм. Горе-долу на еднаква кръса. Въпросът е там, че Ирелията не е мана лес герой, докато Ренектона е и малко маната на Ирелия ще свърши. Макар че тук поема много демидж Ренектона. Вай отново е забелязана. Мисля, че е време Вай просто да застане да изфарми 6 лева и просто гангови, да. Вече е време, да. В смисъл, той има пари за Spirit Stone. Ако е събрал пари за Битуши... Ето и го момента, за който говорих, Ирелията вече няма мана. Да. Този момент просто настъпи. Виждаме, че Браун беква, Люшен беква. Би трябвало, да. Ако се скат двете линии, тук има шанс за фриз. Не, Крип ще се забърза прекалено много. Интересно ми е на мида какво ще стане. Чух за сега джунглерите фармят. Jarvan има вече successful game, взеха first bot на мид. Виждаме, че Гопа между другото сигнахме, въпреки това си купил много Magic вместо втори Доран. Може ли да страхува от повече гангове от Jarvan и не иска да поема толкова харас? Може би, макар че той с времето само повече и повече ще лайфклирва. Но пък на зерата рейнджа също много приятен. И Jarvan отново е мидлейн, но е ларнат е. И Релята между другото трябва да се отбележи, че няма телепорт, няма мана в момента. Тя в момента би трябвало да загуби много на тази линия. Ако Jarvan отиде, даже може да дайвнат, честно казвам. Стънни и това е сигурно комбо, ако вкараш точно. Не знам дали го виждат по този начин. Това вече е въпрос на комуникация. Защото е много лесен ганг това. Но и Релята, за съжаление, тук ще загуби много фарм. Много ще загуби. Ако дайвнат, даже ще е още по-лошо. Тя ще излезе от линията. Да видим Ренектон, дали ще... Не, и Релята дига 6 лева, няма посмее да дайва. Прекалено е рисковано. Опитва се да й пречи обаче, въпреки всичко. Да, то определено и пречи. Пингва на мид. Тя вече изостава с 12 CS. Вай отново е забелязана, тя все още няма 6. Оу! Комбо върху Вай. Не мисля, че тук Jarvan трябва да се бие. Зерата има по-голям рейндж. Ако то стана цели, Вай е мъртва е! Добър стън. Вай нямаше флаш, както знаем, флашна вече на мида. Много добър стън. Възползва се зерата от... Тук виждаме малък трейд, който бих казал, че е равен. Люшан в момента води по CS. На 6 лева, между другото, най-вероятно ще стане кил на ботлейн. Все пак Браум и Люшан. Виждаме агресия на топ лейн. Ще конат ли Дрейк обаче, тъй като... Ирелия вече няма ултимейт. На няма ултимейт, също Ирелия ще бекне до бейсера и то има телепорт. Знаят, че Вай е мъртва. Интересно защо не го конаха тук, дори не пробваха. Зерът тук според мен прави малка грешка, просто трябва да се обърне с земете. What? Зерът тук изпусна доста крип, само за да вкара едно кил реално. И поет равностоен демидж.
покрай крипа. Виждаме вече по-голяма разлика на топ лейн, но все пак и Реля срещу Ренектон, и Реля ще аутскел на Ренектон. А е нормално в някакъв момент, да. А е нормално в early game да изостане. Виждам, че Зерата на половината кръв, Гопа също поема кил. Фарми Джарван на чуждата джунгла. Джарван дали ще пробва дайв по Гопа, знае, че той няма хил, няма бариер. Сигнайте. На оферта би му било да открадне чуждия бъв. Явно няма достатъчно вижен, нали? Очевидно не знае къде е. Ще иска пробва ганк, но е варнат. Интересно сега обаче Вайдали няма по същата лойка. Не, ще отида към мид. Да, ще отида мид. Между другото Гопа е много хубав вард каверидж тази игра. И от двете страни го видя да, добре варда. Това ще е ганк обаче много е далече Зикса в момента, дали ще има време да стигне. Тимата е хвърлен, хил обаче от Зерата. Няма флаш Зерат, Зерат няма флаш. Ви трябва да... Вау, какъв ескейп. Този сервайв беше просто много близък. Дали мисля стътър с теб? Да си кенсъл на атаката. Мисля, че можеше да умре тук Зерата. Не съм много сигурен. Взе мувмент спит обаче от хила. Не съм много сигурен, че беше възможно. Забелязвам между другото постоянно, че според мен трябваше Гопа веднага, когато Вай утна, да пусне, в смисъл върви просто за реншен дабл и да пусне дабл и за го бут назад. Трейдът топ-лейнарите. Тук това ще е лайн. Ренексон много губи този трейд. Тук много добре се получи за Ирелията. И това в момента е много голям адванче за Ирелията, защото тя аутскелва и взима хил реално на 7 лева срещу Ренектън. И виждаме, че нито флаш, нито телепорт е бърнат. Тя в момента ще може да вземе въпроса с колко голд е. Ще се довърши фейджа най-вероятно, страхува се от Оуин от Ренектън. И след това ще ръшне цяло тренинг, според мен. Бутуша дори не съм сигурен, че и трябваше. Би трябвало така да направи. Тя е напред. Може да си го позволи в момента. Бутуша не и трябваше. Интересно обаче, защо като имаха възможност сливави отбор не колнаха Дрейк. Седи продължава да седи вече 10-та минута Дрейка. Никой не е решил да отида на. Забелязваме, че Браун и Люшан в момента пазарували ли са? Мисля, че не. Не, Люшан има 1000 голд. Според мен се бира директно за BF Люшан. Може би. Може би искат да изчакат BF Sword и след това да агресират на ботлейн. По принцип могат да агресират Браун и Люшан, ако енгейджнат хубаво. Оуин е силен, той е общо взето стън за стън, ще си разменят. Може би не се чувстват окей, може би искат генг. Джарван се запътва за лейн генг, но има вард. Ще го видят на варда. Ще бъде забелязан. Никой не му пингва, явно не... Да, пуснали са да му кажа, че там има вард. Проверява другия храст. Джарван провери храст, знае, че е видян. Агресия на мидлейн виждаме. Да видим Ви какво решение ще вземе сега, като Джарван е долу. Виждам, че Джарван продължава да седи долу. Не мисля, че могат да дайвнат Браун с Unbreakable. Не е много добра идея като цяло. Форснаха флаш. Обаче флаш. Браун ултимат на трима, а Люшан се използва Relentless Pursuit да напред между другото. Два флаша за един и ултимат на... Да. Ще дадат една кула на тази цена обаче. Може би това ще е Дрейк, защото Вай в момента е много далечен, въпреки че не я виждат. И Релята знаят, че горе няма как в момента просто Ренектон ще ръшне. Тук е момента, че те знаят, че Браума няма CD. Изхабили са се флашове, знаят много добре. Виждам, че Гопа отива наблизо. Да видим дали Гопа ще успее да стане нещо. Джарван е адски малко. Ултимат. Бомбата е хвърлена. Не, това ще е Зед Дрейк. Зерат също скара доста сериозен демидж. Зерат има флаш, ще флашне тука. Вай може би ще бъде фаната. Флаш от Вай. Ултимейт по Браун. Вау. Кейтлин реши да спести от все пак. Зера ще опита. Не стигна. Добър ескейп, явно сега му е заредил кулдауна. Не съм много сигурен дали има ултимат малко по-рано. Вече гол е 2,3 гол от разлика ми Айста. Взеха си Дрейк, взеха кула ботлейн. Кула и Дрейк. Кула и Дрейк и мисля, че е достатъчно. Освен това трейднаха, в смисъл взеха и флаш на Вай, и флаш на Браун, и флаш на Люшан. Уртите тотале. Интересно обаче, Джарвана не се е качил да се опита да помогне на Ренектън. Да, според мен трябваше още да когато Ирелята беше на кулата там, където можеха да дайвнат, щяха да шътдаунат адски много тази Иреля. Ако там ми бяха дайвнали. Виждам, че Ирелята вече почва... Интересно е, че нито един от джанглерите не се е опитал за топа до момента. 12 минути вече. Трудно е да гагнеш Ренектон по принцип. Безспорно. Но да гагнеш с Ренектон е доста лесно. Има дабл гап клозър, стън и доста сериозен демидж. И е танки с улта си. Спира и ръкола. Виждаме Джарван между другото. Може би тук няма да дадат на Ирелята реколне. Тя ще бекнала зад че реколне. Ще закъсне Джарван, няма как да фане. Тя остава? Не иска да губи фарми експириенс. Ще бъде дайвната. Това ще и коста за съжаление. Няма и телепорт. Този флаш. Ще флашна следена. Мъртва.
Много назад отиде. Трябваше да бекне, когато има време. Трябваше още в началото, както го беше решил да бекне. След това той се върна, искаше крипа. Знаеш, че няма телепорт. Бърнаха и флаш в момента. Няма да вземат кола. Ами... Искат да си екстендат лейнинг фейз, защо пък не? Искат просто екстендат лида на Ренека, защото най-вероятно той сега ще има Тиамат. Сега ще кажа. Да. Даже има 1000 голд още Giant Belt. В момента този Ренек, той е много голям. Просто си Зиг ще вземе симбъф, това е ясно. Зерът също ще вземе симбъф. Чисти им пинк лард, Браума. Между другото забелявам, че Люшна отиде за Блейд в Дорин Кинг фърсайтъм. Интересно решение. Според мен не е най-оптималното. Интересно решение. Наистина. Може и по-напред ще му е нужен. Да се притеснява толкова, може би от Ренектън, за това да е логиката за тръшване на бота ръка, но не виждам. Все пак не мисля, че... На тази фаза по-добре да си... Да. И аз... Или както от Табс беше отговорен на въпрос в Twitter, питаха го за кой според него в момента е най-силният билд на Люшан. И той каза, ако можеш да се върнеш и си купиш пикакс, купуваш пикакс. Ако имаш пари за BS-Sword, купуваш BS-Sword. Просто купуваш flat damage на Люшан. Защото в момента Q-то му скела много от flat damage. И каза, че Trinity Force и Blade са може би най-лошите решения. Защото Blade има много лош пад на билдинг. Той си бил 2 дагера, които не са оптимални. От върху Сона. Много лутове се изсипват тук, крещеното хваща двама души, но просто не е достатъчен. Крауд контрола. 2 кила се взимат тук от Зикса. Зикса вече е сатин, може би в момента ще събере скоро за Needlessly. Лека се наяжда гопа. Зикса още 250 голти има Needlessly Large Rod. Между другото голда е равен между двата мидлейнери, въпреки това. Пак е добре, защото той се връща. Да. Ултимат опита Зера тук в храста, не знаеш къде е Вито. Между другото забелявам, че Ирелът се е купил нинджата, ави Фейч иска да играе по-дефанзивно, иска да се уяде. Едно кава е разликата в голда. Да бе, поизраниха разликата. Ами опитат се да наваксат дракона обаче. Да. Това е в момента така значителната премия. Гопа може би иска да събере пари за Needlessly Large Rod, тогава бекне, виждам, че остава на мидлейн. Иска да пушва, не иска да остави Зерът да пушва фри. Трябва да вземат тази кула долу. Виждаме горе хубав трейд. Ренек тук може да опита някакъв... Не, няма да опита Уен. 2 минути имаме до нямаше стън. Между другото Ренека дига стън след Q-то си, иска по-малък кулдаун. Интересно решение според мен, ето е по-добро, имаш по-висок флат демидж на ето и имаш по-често гап клоза. Тук поема адски много демидж култа. Тук можеш да умре Ренек. Не, Джаран също е тук. Ще си разменят генкове. Нищо няма да се получи, ще бекнат просто. Но тук пое 3 турет хита Ренекта, ако не греша. 2 или 3. Мисля, че бяха 3. 3 турет хита, това му коства адски много. Добре, се показаха и двата джангора и двамата нямаха ултимат и... Да, и той няма никакъв армор Ренекта в билда си, така че тия 3 хита бяха адски много. Седят на Лизард, Вито взима Giant's Belt, не си е довършила Бутуша за сметка на това Джарвана пък вече е от някакво време с мобилити. Ирелите аутстейнинг. Ще го видим ли комбо? Няма флаш, ще умре Ирелите, няма флаш. Тук ще му заради катаклизма, това ще бъде сигурен кил. Това ще. Добре да го... Много добър тайминг имаш тук, защото знаеха, че няма флаш Ирелите още време. Джарван тук ще му заради ултимата и веднага беше използван. Обаче сега тук момента е, че Ирелията може да се телепортна, ако случайно след 45 секунди кол на Дрейка. Ирелията няма за Чин, това е лошото обаче. Да. Чин е в принцип много силен на Ирелия. Трябва да се вземе Дрейк контрол, има таймер. 30 секунди от Дрейк. Гоп обаче още не е пазарувал. Има 2100 голд. Събира, може би, за Needlessly Large. Ами има вече за Needlessly и за... Още нещо. Знаеш какво ще видим какво решение ще вземе Гоп. Виждам обаче, че и Зера също има пари за Needlessly. А Дрейка е след 18 секунди и двата мидлейнера не са пазарували. Ва има смайт. Мисля, че Джарвана ще му заради на време смайта. Едва ли ще се почне веднага този Дрейк, не знам, да видим. Интересно е, че Зиксър... Иска да реколна, но видя, че... Да, видя сигурно, че се спамва. Искат да го пушнат това. Виждам обаче, че топ в момента е пушнат и Релът трябва да пушне това. Дали ще се опитат да фанат някой? Може би. И двамата топлейнери имат телепорт. Брама е прекалено дебел според мен, няма смисъл про от него. Виждам, че Ренектън ще слезне пеша и ще запази топлейн, телепорта за топлейн, евентуално ако и Реле пушне. Да, ако колна Дрейк ще бъде много добре за него. Дали Соната ще фанат? Сона флаш? Не вътре. Гонят? Вай флаш. Джарвана няма от тук. Използва си ултимейта на топ лейн.
Вай може би само ще избяга. Ирелята се телепортва зад тях, ще фланкне много хубаво. Ултимата Сонт ще бъде бърсната най-вероятно. Ирелята върху Зерът. Много демидж. Зерът флашна. Флашва се през Гопа все още е фул кръв. Обаче Ренето остана сам тук, зона двама души. Ирелята е адски силна, дали ще успее да прибере Зерът? Хил използван от Зерът. Ирелята продължава. Тази бомба. Ирелята ще живее. Вау. И Гопа пак взе 2 кила. Гопа отново взе 2 кила, той вече е с 3100 гол, той ще има пари за дедкап скоро. Сега като изчисти мидлея, може би ще вземат кула мидлея и вместо Дракон ще ръконат ще пробва Дрейк след това. 100%. Или ще отидат директно Дрейк. Дрейк в момента знаем, че е много по-силен от преди. Гопа вече е много напред, което много ще втежни играта на ливавия отбор, защото много полк. И освен това и Зикс, точно това е момент, в който е силен. Адски много полк, ултимат. Виждаме, че реколва сега Гопа, може да си купи инстант дедкап. Просто ще я цъкне така. Да видим, сорса ли? Не ли? По-добре, иска да си вземе пенетрейшн направо. Има 500 гол средство, аз бих си купил дедкап. Ушана ще оживее ли тук? Не, няма как. Според мен трябваше го бием и ти остави да умра от крипа. Това е Дрейк обаче, колната. Дрейк ще бъде след, да. Игва се да видим сега, ще има ли... Гопа идва обаче. Гопа отзад. Гопа идва. Вай? Вай обаче overcommit без отбора си. Вай знае. Изтриха Вай, не съм сигурен, че това беше най-правилното решение. Можеше просто да изчака и да опита да смайт стилне. Тя нямаше и флаш, това го знаехме. И релята обаче много левици. И Гопа е доста голям, Гопа е много голям, виж колко демидж прави в момента. Гопа реално може да ги изкайтва и да ги убие всички, ако си изигра правилно. Ако не го оцели стън на Зерът, Гопа може да ги избие тук. Сайт степва, W-то, сайт степ, не, Q-то го цели. Сайт степва стъна. Гопа взима стола! Тази бомба! Дрейка не е направен. Гопа продължава гони заедно с Браун. Няма да стигнат според мен, но тук е достатъчно. Има W и флаш Гопа. Може би ще опита флаш Q. Още 2 кила за Гопа тук. W, Q. Q-то мисва. Той нямаше вижен все пак Гопа. Твърде го на блайнд. Заслужаваше си да опита. И това беше много добро между другото, защото спряха и Дрейка и взе 2 кила още. Колко стъпаловидно се дърпа напред Гопа. По 2 кила, по 2 кила, по 2 кила. В момента има още 1200 гол от Гопа. Може би ще си купи в един момент ще се появи да. Класик. Вай си взима собствения ред. Много силна игра от Гопа между другото. Играта е хубава. Равни килове, 2 коли за ливавия отбор повече и един Дрейк. Водят с... Иреля скоро има пари за Тринити. Да видим, Ирелята за сега... Brace yourself, Rape's coming. Телепорта е на половина за нея. Пингва се Дрейка. Виждам, че отново стартва Дрейк. Въпреки че имат пинг-парти го виждат. Може би искат да форснат хората там, за да се сбият. Ще се опитат да се сбият. Браво е брейкабъл човек, просто е безсмъртен. Джарван бил убит. Гопа все още е свободен, но е заключен от ултимата на Джарван. Виждам, че Вай ще падне. Колко много демидж ще направи този ултимейт просто. Скандално е това. Просто е скандално. Зерата оцелва. И виж Зерът дори няма кой да снайпи. Вау, колко много демидж прави Гопа в момента. Тук просто си взимат един Дрейк и това е. Гопа пак взимат. И Релята взе Зерът всъщност. И вече има пари за Тринити, ще вземат и Дрейк. Забелязахме, че Браун оживя там, въпреки големия комитмент, просто съм брейкал. Нямаше Зерата, не може да го убие. Това все пак е Браун. А пък другите бяха на прекалено много. Гопа тук мисля кюто си по Дрейк, ама това е... Просто не искаш. Простено му е, той е много пъти по две. Колко... Едно кюб просто видя ли демиджа по кейта. Представи си когато се бекне и си вземе дедкап. Той вече има пари за дедкап. Вижда, че ще вземе пинкварда. Пляскайте на този пинк, трябва да се пляска на пинквардовете. Кулата на Мичи издържи крипа, но остана доста малко. Джарван ще дефендне. Виждам, че Ирелес върши своето Тринити, Зиг взе своя дедкап, Ирелес даже взе и Chain Vest. В момента ако се сбият, и Blasting Wand за Гопа. Ливавият отбор определено търсят само може би и добър all-in, защото ако остават Зигс да полква, този файт го губят много бързо. И Ренектона става все по-слаб, Ирелес става все по-силна. Да. В момента ако се сбият, виждам, че Зерът няма довършен дедкап. Ако се сбият в момента, мисля, това ще е перфектен файт за Crossfire. Дедкап завършен, Blasting Wand, Trinity, където е най-големия Power Spike на Иреля. Това просто ще е идеално. Люшан обаче е с Blade, което според мен не е най-оптималното. Виждам, че Юмо завърши, което е доста силна. Взима скул тук на мид. Хубавото на Blade е, че доста лесно ще чънкнат Ренектън. Въпреки Омена. Мисля, че ще успее да го чънкнат доста лесно.
Виждаме в момента, че Гопа има демидж, две бомби. Crossfire си групна точно това, което казах, че иска. Флаш от Сона. Разменят се флашове, Соната не наби крешендо, Тя нямаше крешендо. В кулдаун. Интересно решение е взела. Странен флаш от Сона. Нямаше крешендо. Флаш от Имат върху Зерат. Зерат има флаш. Зерат е колко много не стига демиджа на Гопа. Джарван е върху Зикса, бяга сега. Ще бие ли Гопа? Гопа си остава отзад жив. Зерата... Дабл кил за Иреля. Браво, 4 за 1 е трейда тука. Ирелята в момента също е много голяма. Убедително тредата обаче. Аз казах, това беше файта, който те искаха. Точно в момента не знам защо Вай за толкова малко флаш да улти Зерат. И защо Зерат? Зерата мисля, че това беше правилното решение. Може би го почувства, че беше out of position, но там беше хубав улта на Гопа. Да. Точно когато конектнаха и се събраха. Хубаво се спаси, отиде отзад, дадаха му хубав фронтлайн, остана жив, той си върши работата с тия бомби. Скоро има пари за Void Staff, 300 голд още. Просто много килове взел. Виждаме, че и Red ще вземе Red Buff най-вероятно. Няма кой да го спре според мен. Соната няма да чекне, може би. Много странен флаш беше от Соната това. Нямаше крешендо. Не знам, помисли, че има утли, не са комуникирали нещо до край или не знаем. Най-вероятно помисли, защото аз мисля, че тя вкара Power Chord с Q, в смисъл не беше slow. Беше много странно. Нямаше ултимат там. Пингва се... Да се вземе контрол. Соната няма флаш вече, но има крешендо, защото последния файт нямаше крешендо. Ушана е на ботлейн и това го вижда другия отбор. Интересно ми е какво решение ще се вземе. Не могат да направят барон срещу Зикс, който е толкова уяден. Никакъв шанс да направят барон. И Релята ще мине отгоре, може би тук ще ги затворят, въпреки че го няма Люша на Гопа е тук. Добра идея, добър фланг. И Релята е достатъчно голяма. Да. Гопа ултимата просто колко ден ще прави. Опитват се да скочат на Гопа, ще къмитват. Ако Гопа оживява! Този сачел, спаси се. И Релята ще оживее. Гопа още е жив. Гонат и Реля. Люшан вече е във файта. До тук Люшан не беше във файта. Дава кил за ти. Гопа беше снайпнат.